Боже, Боже! Къде да ида? Какво да правя? Едни от преселниците напускат бащината си земя от страх. Плашат се от турците. Други бягат от сиромашията, а трети от неясно желание да видят нова земя, нови хора, да напълнят джебовете си с пари, но всички те се мамят. Вървя по пътищата. Никого не срещам. Изпостелени псета вият срещу слънцето. Буровете буренясали, вратите разтворени, стените съборени. Връщам се в Акей, жива душа не срещам. Индже! Къде си, Индже? Вечно за нещо трябва да бърза човек. Никой не знае какво го очаква напред. И някак случайно открихме надежда в една стара книга. Лъч, светлина, сякаш огън запали в нас тази книга. Някак за миг ни промени и остави следа дълбоко в сърцата. Сърцата забравили вече това, че ние сме всъщност онези, които не бива за миг да забравят кои са били. Да, животът е кратък, но с думи оставяш следа дълбоко в сърцата. Сърцата забравили вече това, че именно те са онези, които не бива за миг да забравят какви са били, за да знаят какво следва нататък.